които сме изкарали. Тук ви показвам, освен камъните, които сме изкарали и съндъка, който имаме като награда, имаме също и допълнителни Advanced Energy Card, което ни дава плюс 10 точки, когато я използваме. Когато използваме, ни дава плюс 10 точки към Gemology, за да може вместо 20 да станат 30. Ако имаме повече точки, евентуално може да стигнат и до 5-600 на ден. Сега, за сокването влизаме в Forge, в ковашницата. Както казахме и по-рано, всеки итем, освен че се енчантва, се и соква. Натискаме сокет и виждате тук отстрани на самия итем има дадени кръчета. По кръчетата вие може да слагате всеки един от камъните, които са наредени долу или в зависимост, които вие имате в момента. В нашия случай, тук всичките камъни са сменени. Ще намерим предмет, в който няма камъни, за да ви покажа. Ето тук няма камъни. Сега, както виждате тук в бутушите на героя, все още не са добавени камъни към останалите 3 слота, а за да ги отключим, тъй като те са заключени в момента, извинявам се, може да трябва да използваме Socket Road, който споменахме няколко пъти в началото. Socket Road отключва самият слот. Натискаме one клик и тук ни казва, че за да отключим и 3 слота едновременно ни трябва 150 Socket Road, тъй като имаме 202, потвърждаваме и ги отключваме и 3 едновременно. В момента вече на 3 празни слота ние може да сложим по един камък. Колкото по-високи са камъните, толкова по-добре. Сега ние ще сложим, така да кажем, този. Ето, видяхте, камъка се сложи, увеличават ни Battle рейтинга, нали, с цялото това нещо. И в допълнение до Socketing Road има Magic Socketing Road. Така, това е за апгрейдване на даденият слот от 5 броя да станат 6 или от 6 да бъдат така соквани с по-големи камъни. Magic Socketing Road се печелят доста трудно, има ги по игрите най-вече, така че, как да кажа, може би така с течение на играта вие ще разберете как точно да го използвате. Във връзка с Socketing Road, както обясних по-рано, в шопа всеки ден в Golden Shop имате 10 Socketing Road, които вие може да купувате с Gold. Също така в Voucher Shop Socketing Road, които пак струват Gold и евентуално 5 Socketing Road, които вече струват ваучери. В предишните пъти не ви показах ваучери, тъй като предишният герой, който използвах, нямаше, но на този етап този има 1400. Ето виждате, закупуваме 5 роуда. И така с течение на времето натрупвате Socketing Road и започвате да отключате всички възможни слотове на самия герой. В допълнение искам също да кажа, че тези 3 камъка отдолу, които се намират на самия герой, ето виждате, на втория герой пак имаме 3 камъка. Това са комбинации от различни вариации на апгрейдване на бронята. В случая използваме, нали, вещицата. Тъй като виждате тук на основният герой свети вече зелен слот. Това означава, че ние сме енчантнали всички предмети с над 20. С 20 плюс 20 или повече. Ето ще ви покажа сега. Идваме на вещицата, виждаме, че тук сме плюс 22, плюс 20, плюс 20, плюс 20, плюс 50, но тук е плюс 16. За да активираме комбинацията, трябва да енчантнем 4 пъти допълнително гащите в случая. Така, панталоните, да бъда по-точен. Панталоните. Така, енчантваме ги 4 пъти и ще видите как ще светне, ето,
комбинацията. Това означава, че вече първата комбинация, така да се каже, е активирана, която ни донася допълнително кръв с плюс 280 точки. Втория камък е така наречен Game Combo. Първият камък е Enchant Combo, Game Combo и Refine Combo. Refine Combo ще го спомена и него накратко. Game Combo, за да активирате дадения камък на Game Combo, трябва абсолютно всички предмети в сакета да бъдат запълнени с диаманти, да бъдат отключени. В нашия случай мечът е добре, бронята е добре, но тук липсват 2 диаманта. Тук сме добре, тук е добре и тук липсват 2. За да ви покажа, ще апгрейдна диамантите. И ще видите как ще се активира вторият камък Game Combo. Така, всички диаманти, така, някъде да не сме пропуснали. Така. Тук има изискване, извинявам се, значи всички диаманти трябва да са над левел 3, за да го активираме. Така, ето, тук имаме един левел 3, който ще премахнем и ще сложим левел 4. Тук имаме 4 камъка. Ще се опитаме да ги запълним. Доста камъни имаме левел 3 и така, може би няма да мога да ви покажа, но принципът е същия. Всички трябва да са запълнени и всички да са над левел 3, за да може да се активира след това са над левел 5, над левел 7 и така нататък. Ги вдигате. Колкото повече ги вдигате, допринася допълнителна кръв и така. И последния камък Refine Combo, който ще ви покажа, е в под менюто Refine, което е ново. Натискате Refine и тук виждате така, в дясната част виждате рейтинг. Сега тук имате така наречения Hit Defense Attack за Agility, Middle Defense, Power Attack, HP и така. Всички те са с звезди. Така наречените 15 звезди, 14 и така. Както виждате, тук светят така ни катинарчета. За да направим Refine, избираме даден айтем. Някой, който така не сме го... Ето. Сега, тук има само 2. Значи, когато натиснем, тъй като в момента сме 11 и 12 звезди, които трябва да са над 10. Натискаме Locket или заключване, за да може да заключим тези 2 звезди. В останалата част, след като натиснем Refine, се появяват нови статове. Тези нови статове могат да заместват тези, които не са заключени. В случая, колкото повече натискаме Refine, ето както виждате, в момента излезна HP, което е с 11 звезди, което можем да заменим в един от тези 3 квадрата. Натискаме Replace и той го заменя автоматично. За да продължим с Refine, вече за да премахнем 4 и 8 звезди и за да бъдем от 10 нагоре, натискаме Locket или заключване. И пак натискаме бутона Refine. Ето виждате, пак се появи нов стат с 11 звезди, който можем пак да заменим. Както виждате, той свети непрекъснато. Натискаме Replace, натискаме Lock и така
трябва да бъдат заменени и 5-те стата на героя. След като бъдат заменени на всички итеми, всички статове, което е доста трудничко, се активира и Refine Combo. И трите диаманта започват да светят. И преди да приключим, искам да ви покажа, както виждате с 2507 вдигнахме рейтинга, което е доста добре. Искам да ви покажа как точно се камъните се синтезират. Значи в под менюто Synth, което говорихме така по-рано, вече го знаете, тук са всички итеми, предмети и други. Натискаме бутона Synth, добре познато ни меню, само че тук вече имаме, освен екипировката и кристалите, ето ги и камъните. Имаме две допълнителни икони, Fuse и Upgrade. Fuse е икона за размяна, която надали ще ви послужи. Апгрейда е така наречения апгрейд на гиера или апгрейд на броните, който е доста труден. Той се използва само след събиране на определени айтеми. Сега, как точно се извършват така вдигането на камъните, на левела на камъните? Как се синтезират? Значи след като имаме, натискаме бутона Show Synth Only и остават само камъните, които може да синтезираме. В HP Games, в случая това е кръвта, натискаме бутона на първия камък, както виждате пише Level 2 HP Games, следващият е Level 3 HP Games. Така, в нашия случай трябва да имаме 10 камъка. Натискаме на Max и натискаме Synth, което естествено ни взима пари. И така камъните се преобразуват в Level 4. В Level 3, извинявам се. Сега, тук има едно разяснение, което искам да го знаете. Значи, за да се получи успешен синтез на камъните, тъй като в момента success rate ни или така успешния ни рейт е 75%. Ето. Виждате 85%. Това означава, че ако имаме 10 камъка, 7 от тях ще се синтезират и другите ще ги изгубим. 3. Има два начина за 100% success rate. Първия начин е spend gold, да похарчите gold, както виждате, ето 100%, 10 камъка от 10-10, за които ни трябва gold. Нали? Това в момента, тези рози, които валят, е празникът на розата, така да се каже. Но ще говорим друг път за тях. Първия начин е с Gold и втория начин е с Spend на Synth Scroll-овете. Synth Scroll-овете, както казахме, те се купуват от Gold Shop, Voucher Shop, евентуално се печелят и от Hot Event. За да синтезираме на този етап тези 4 камъка, трябва да похарчим 8, бъдат 4 от 4. Сега ще ви покажа. Така и минаваме в Level 4 HP Game. Тук вече сме синтезирали, може да синтезираме само един камък, тъй като имаме 4 от 3. Натискаме синтез. И тъй вече имаме камък Level 4, който е някъде в инвентори, в турбичката ни. Някъде тук между тия камъни, не мога да кажа точно кой. По същия начин се синтезират абсолютно всички камъни. Ако искате, използвайте Gold, ако искате, използвайте скролове. Има един момент, че вече след левел 5, нали, когато камъните започнат да станат лилави, е задължително използването на синтетични скролове, тъй като загубите са много големи. До левел 9 все още камъни аз не съм произвеждал. Максималният, който съм стигал, е левел 7. Но това ще ви покажа с съвсем друг герой, нали, който с него играе доста време. Това е за камъните, за синтезирането с Gemoji. Основна част от играта е това, не го забравяйте и така следете колкото се може повече камъни да синтезирате и с по-голям левел, което допринася за огромното развитие на Battle рейтинга. Това е от мен за сега. Ще се видим в следващата част. Благодаря ви, че бяхме заедно. Довиждане!